Ако сте се чудили как кожата на K-pop айдолите изглежда винаги толкова безупречна, това е защото техните гримьори използват тези 3 стъпки за подготовка на кожата за грим. Всички знаем, че ако не подготвим кожата си правилно, тя ще изглежда така вместо така. Първата стъпка, която правят, е нанасянето на тонер. И за да може кожата да поеме по-добре продукта, първо го нанасям на cotton pad и след това да го поставят на кожата. Важно е да се напои добре и след това може да си я разделите. След като мине една минута, следва да направите нещо много важно и това е да разнесете продукта отвътре навън. Защото ако нанасяте продукта на обратната страна на растежа на косъмчетата, тогава при нанасяне на фондютена върху тях той ще изглежда много пач. И след като тонера попие добре, тогава е време за стъпка номер 2 и това е серум. Аз ще използвам този на Тиртир, защото е с успокояващи състави. И последната стъпка е да използваме хидратиращ крем за лице. Дори и за хората с мазна кожа се препоръчва да използват хидратиращ крем за постигане на този глоу ефект. Добре, и сега остава да нанесем просто основа и фондютен. И по този начин кожата ви може да изглежда така, вместо така.